Прави дири, бе, сега че тръгна. Много е лошо ти тази долната чучка, не мога да я засилиш. Не, нема изведе. Огледалото ли откина? Огледалото. Певете ки не Певете ки не. Иво и Мите. Че няма да се качи тук. Иво вика няма да се качи, Мите като се качи. Лазаро се пера на баса, гьола му го прелепи. Да, че се качи.